приносите на Марин Денинов за развитието на българската история, а и на съвременния български правопис? Изключителни. Те са подчертани много подробно и аналитично в книгата на Боян Ангелов. И за славистиката, и за българската азбука, както той казва, но българската азбука, за историографията, за българското периодично списание, което е в основата на книжовното дружество и на създаването на новата Академия на науките. Всъщност Марин Денинов е един от енциклопедистите, така да го кажем, ренесансово надарените фигури, истински будител, един от първите в това най-важно време. Освен това, големи са приносите на Марин Денинов, и това е подчертано в книгата на Боян Ангелов, за отстояването на българската църковна независимост, борбата за българска църковна независимост, за българската патриаршия. Десетки, стотици са неговите изследвания, статии, студии, и разбира се, те първа трябва да се подходи към, може би, издаването на събрани съчинения на Марин Денинов. Необяснимо е за мен като издател, че до сега българската държава не е подходила към един такъв по-сериозен опит, но книгата на Боян Ангелов е едно добро начало в това отношение. Наистина Марин Денинов има основополагащи за българската история, а и за българската църковна история трудове, които стоят в основата на българската историческа наука. Никой сериозен учен не би могъл да подмине приносите на Марин Денинов в това отношение. А що се отнася до църковната история, аз смятам и съм сигурен и съм уверен, че и съвременните църковни историци го смятат за ненадминат в тази област. Само приносът му да докаже, че Охридската патриаршия е продължение на Дръстърската, на Преславската, на Софийската български патриарши, и тя успява да се съхрани и след падането на България под византийска власт през 1018 година, е доказателство, защото се изкоренява една огромна мистификация на Константинополската патриаршия, че Охридската архиепископия била продължение на Юстиниана Прима, на император Юстиниан. А това е типично българска църква, която има своето изключително значение за съхраняване на българщината по време на Първата, Втората и дори на Третата българска държава. Как възникна идеята за създаването на българското книжовно дружество? Това също много добре е посочено в книгата на Боян Ангелов. Това е една идея, която се ражда в умовете на нашите възрожденци, не само на Марин Денинов, на Васил Стоянов, на други наши дейци, които и в Браила, и в други градове в Румъния, в Одеса, в Русия, размишляват няколко години преди създаването, че е нужно да се учреди българско книжовно дружество, че трябва да се започне издаването на това периодично списание. И така 1859 година се учредява това книжовно дружество. Значи, виждате, това е 10 години преди освобождението. Значи, Българската академия науките е 10 години по-стара от българската нова възкръснала държава. Разбира се, това става внимателно, бавно, с усилията на тези книжовници, които наследяват огромната енергия на Раковски, на поборниците, на Каравелов, на Ботев. Тоест, това е едно, така да се каже, натрупващо интелектуално усилие между Цариградския кръг от книжовници, където и Марко Балабанов, тук е може би място да упомена, че Боян Ангелов работи върху една книга, посветена на живота и дейността на Марко Балабанов. Също много интересна фигура от нашето възраждане, един от преводачите на Библията тогава с дядо Петко Славейков, и въобще една голяма фигура в духовното развитие на България.
Както и усилията на възрожденците ни, другия кръг емигранти от Браила, от Букуреш, както и онези от Белград. Тоест имаме едно съчетание на три поне лъча от духовници и възрожденци, които довеждат до това усилие, което се фокусира от Марин Дрино, Васил Стоянов и другите, които реално създават Българското книжовно дружество. И аз бих искал да прибавя и това, че Марин Дринов има едно особено отношение към българските читалища. И то в превъзходна степен. Тъй като години наред той се среща с славянските дружества, Матица Словенска, Матица Чешка, Матица Словашка, Матица Сръбска. И той смята, че българските читалища също трябва да придобият тази общонародна значимост. Затова се обръща към ръководствата на читалищата и особено към Цариградското българско читалище, че трябва хората, които работят в читалищата, да събират песни, приказници, умотворения, но така, че да съхраняват и автентичния език, да съхраняват словното богатство на български език, което е неповторимо. И именно Марин Дрино, въпреки че влиза в остри спорове с някой от Цариградския кръг, особено знаем за спора с Гаврил Кръстевич относно произхода на българската народност, и също има опоненти, когато той иска да утвърди чрез периодическо списание новобългарското азбуке, но той е един от сътрудниците на списание Читалище, което възниква през 1870 година, една година след периодическо списание, и чийто главен редактор, пръв главен редактор е Марко Балабанов, а след това главни редактори са били Петко Рачо Савейков, Тодор Икономов, Драган Цаков, Стефан Бобчев и цяла пляда от възрожденци, които са сътрудничали и са част от Цариградския интелектуален кръг.